Слушай, Егорь. Ты не расскажешь, да, язык программирования Haskell. Как то няма нищо общо с Java. Тоест принципите на работа с него и принципите на работа с Java са коренно различни един от друг. Значи Haskell е по-скоро като език на програмиране още от началото на програмирането, преди 30 години и повече. Това не е чак толкова стар, но реално използва същите принципи на програмиране. Аз ще разказвам малко по-подробно. Значи основните му в презентацията съм описал на общите характеристики на самия език. Ще започва първо с това, че той е чисто функционален, което ще рече, че за изразяването в самия език се използват функции, които са много близки до самите математически изрази или просто много близко до самите задачи в математиката. Нещо като алгоритм. Да, по-скоро като алгоритм. Да, по-скоро нещо такова. Това са по-чисти функции. Идеята е, че функцията има една единствена задача да върне, да се извика, да върне резултат. Това е. Винаги връща един и същи резултат с функцията. Също така език доста употреба, което в нашите случаи ще реша, че няма някакъв стандартна нищо, което да се използва. Както Java също е език доста употреба, както е C и така нататък. Единица, така рече, доста употреба. Другите три неща, които са много характерни за самият език, е, той е мързелив. Това, че е мързелив, това е конкретно и за също така и за другите функционални езици. Малко ще се върна малко история. Haskell е, може би, един от единствените останали функционални езици за програмиране, които се поддържат в днешно време. Има си група хора, които са open source, които се занимават с поддръжка и с разработка. Има си търговски потребители, които го използват, но за съжаление така и да видим точно какво от какви принципни програми го използват. Значи доста ти не го използват, но какво точно не знам. Какво означава това, че е мързелив? Значи това, че е мързелив, означава, че една функция ще върне резултата само тогава или тогава, когато изрично кажеш, иска да ми покажеш какво ще се случи, ако ми смисли с тази функция. Много пример според мен е един безкрайен числов лист или стримов лист. Примерно от някакво минято позиции. Колкото е нещо, ако направим това в Java, тя трябва да чини целият низ и да го държи в паметта. Докато преди. И ако ще да ни върне само част от него, че тя трябва да чини целият, за да върне само тази част от него. Докато при Haskell, като знаем, че искаме да ни върне примерно числата от позиция 100 до позиция 105, то ще изчисли само единствено този диапазон. Тоест за такива безкрайни безкрайни структури от данни е изключително подходящо. Тоест този наречен мързелив начин на работа много подходящ за такъв тип работа. Мисли е така върлени. Следващата много така специфична характеристика за езикът е така че ние разпратикали type. Това означава, че с разлика от Java, когато грешките се откриват в runtime на програмата, по-голяма част от грешките в Python се откриват при компилация. Просто при компилиране и проверява и още там открива да някакви съвместимости и дава грешка. Да, може да се каже. Примерно, ако се трябва да събере string плюс integer, още при компилация ще даде трети числа, не може да бъде направено. Другото съществено относно статикали type е, че в Haskell, подобно на JavaScript, не е необходимо да се допълнени, не е необходимо да се какъв тип
Това, което пишем е jar равно на 1 или jar равно на 1. При компилация, компилаторът или хаскелър само отбира, че приятел, че атоми ще е integer, в другия случай, докато там, ще не е string. И има много, колкото разбрах, има много стабилно теория или логика относно подбирането на типовете. Тоест, когато напишеш, че а е равно на 1 плюс 1, то ще знае, че трябва да ги събере. Но ако напишеш, че е равно на 1 плюс 5 или нещо, някакъв стринг или някакъв друг тип, то значи ще да е грешка още при компилиране на програмата. Тоже нататък, елегантен език. Това ще рече, че обемът от код, необходим за да се напише дадена програма, сравнено с императивните му. Да. То сравнено с Java или с C или с Python, е значително по-малък като обем. Това се дължи на използваните функции и математически методи. Не съм показал примери. Самото писане е доста по-лично от това в Java. Не беше малко, но писам за такава. Не съм чел това чак по-просто как се прежда самия път на синтаксис. Второто, което добавя да кажа, основната разлика между Haskell и Java е, че Haskell не е OOP. Той не е поддържал OOP. Това е противоречие с неговата идея, разработка. Другото специфично е, че той не може да променя с стейта или да, стейта на променя. В смисъл, ако както Java има функция, метод, тя не шлява някакво изчисление и вижда, че в тази променя вече има много стойност. Това Haskell не може да направи. И аз бих дали в началото, че ти на А не равно на 5, а след това някакъв функция ще ми върне, че А е равно 6, това не може да стане, защото вече се оказва, че А е равно винаги на 5. Това е констант. Няма как да смениш функция, няма как функция да смени скоростта на тази на промените. Тоест, това всички промени са константи, които се дават. Също е така и за функциите. Функциите в Haskell са по-скоро еквивалент на Java-та като static type. Те работят само единствено в програмата, която са създадени. Те нямат достъп до външния свят. Добре, там казва, че не е обе, какво се плъзва, когато е спърхмачен, какво е това? Ами там ще го се пише в какъв файл. Файл, какъв но? Тоест, една програма ти един файл? Да. Добре, HS. HS е това. Е, така ще ти направя. Самата история на език. Всичко започва в един по 30 години. Тогава на пазара ще са много основни езици и тогава само това се използва. Не провери кога за първи път се провери OOP езиците, но тогава през 70-80 години на век много са използвани функционалните езици и много страшно много подобни езици. Има събрание в Конгреса. Точно на Конгрес, относно официалните езици, там са взели решение, че ще създадат език, който ще бъде стандарт за всички подобни езици. Защото всеки език има откровени минимални от останалите правила, и те са решили, че ще направят един стандарт, това е стандартизиран език.
работата му е благодарение на това да бъде изцяло академичен език, това да се използва в академични среди и да се използва за, за тестове. Тестове как да се подобрят процесите в един език, така че да изчислява по-бързо, защото тогава компютрите са били значително по-бавни от сегашните и това не е било важно до оптимизацията на, на процесата и изчислението. Идеята на, на Haskell и на тази разработка това точно така да се изтества оптимизиране на процесите и, и как да се изчислява нещо на респект. Също и възможността на език, също беше как да се оптимизира също и възможността на език, то да се изисква да си да се направи членията само от тази функция, която е необходима за да конкретния случай. Езикът е кръстен на, на човек, аз е Тюрин, който е за мен е предметен, но е в различните среди, в статите и може да се бъде, известен с нените заводи в математиката, в логиката също, на по-добрите и това се играе името на Хазър. Първата стабилна версия на езика се появява на 1980-та. А последната, последните актуални ревизии се появява през 2008. Той е лека-полека и един от академичните среди, почва да се, да се използва. Програмата преди два месеца в Adobe Index беше в първите 100 по използваемост. Имаме ли някакво известна така главна компания, която го използва? Мисля, че Alcatel какво точно вам не знам. Повече са някакви по-малки компании, които не са. Използва това да бъде в програмите за банкиране. Но по какъв точно начин не знам. Просто на моменти беше изключително сложно цялата работа, цялото това нещо да го знаеш. Едно се трябва да видя хората какво трябва това професионално език, после че е назови. И тия вече неща са, ако трябва да се вникне в тях, отиваме извън цялата работа на Haskell, отиваме в някакви съвсем други неща, да. Които трябва да почитат по някакво сериозни книги, за да разбереш това на тази. Както беше написала, мъжката беше написала в книгата Word на Haskell, че Haskell работи много умни хора, които имат книжки. Които са доктори, там академици по математика или поне подобно върш. Реално е да се вложили и хора, които са много усилия и логика в цялата работа. Че това е това. Добре, нещо от това? Нещо от преди да го пихме? Значи, публичните класи от метод. Да. Да, действително, може ли да покажеш това файл? Да. Как изглежда? Този малък на мен е показал да презентирам на PDF-а. Само ще намерим просто тази част, която ви казах за за безкрайния цикъл. За мен сте направили едно впечатление как е цялата за това начин работа. А другото, което може да кажа по-интересно е, че самият компилатор те са два компютъра, ние се използва основно GHC. Също написани тя на Haskell. Тоест компютърът на програмата, която се използва за писане програми, за компютъра, е написано на същия език. Да, предисвихме на лидерска помощ. Да, използва просто самата
Лъка на математическите задачи. Това, които стават, задачата беше да направят, да се намерят триъгълник, който... Така. Да намерим правилен триъгълник, който има интегри от всяка страна, 4 са еднакви, или по-малко на 10, периметърът му е 24. Те първо правят това, намират, че са по-малки от 10. Ето така се казва GHCI. Сега ще я покажем с изригване. И тук дават още условия. Ето е това. А те са запитали, Да, да. Съвсем логиката на писане на всичките функции е съвсем различно от това, което сме свикнали в Java. И както аз трябва да започна да се знам само с Java и подобен език, това ми беше много по-странно и вероятно ще трябва доста по-отделен, за да стъпна се пише по този начин. Колкото да не е въпроса информация, в Java или в Сито също някъде се използват идеи от функционалните езици. Но каква точно част и за каква точно не знам. Някакви идеи, може би за оптимизиране на работа на програмите, за оптимизиране на ресурсите на компютъра. Това е рано контролът на тази, защото това е това, което казах. Не помня някакво от неща, което да направя нещо. Това не го показва, не знам как да ви кажа какво е точно на него. Да, събирането на стринговете, това като обаче с Дон Плюс. Се вижда като за опазна, защото не се вижда. Ага, ето да. С два плюс. Плюс. Да. А им за стринг? Моля? Им за стринг, може ли да се събере по някакъв начин? Ами, вероятно да, ако ходиш с това да вече е стринг. Иначе не е някак да стане. Защото ще разбере, че идеалната част от събирането ти е стрингово ти е и не видиш, че да гледаш, което стоит на стирането. Това да трябва да се разбере, че няма цялото. Вероятно, ако ако кажеш, че това същия стринг. Това, което разбрах, да, че беше интересно. Да, беше интересно, но не е домашно. Благодаря ти. Да. Това беше интересно за промените ми. Като всички промените ми са нашани. Да. Като направиш на промените, бъде може да видим. Да, тя функция като връща. Ето тук цвети е в този диапазон. Цвети е в този диапазон, а ти е в този диапазон. И тя самата функция ти връща е тук. И ни се присъщаваш към промените. Де факто, right triangle ти е функцият кой? Да. А не е променено? Не. Променивате C, B и A. Да. Също те не са променили. Аз през цялото време си мисля, че
променливото ти е ретро, не е билска, пък след това приспиялството е това. Не, това трябва да се помисли. Това е вече, да. Това е както и сега лично от това, като си имате да отжава за програмата. Моля? Да, ще сега не. Да, но преди... Преди 30 години там при още един файтър, всички са работили по този начин. Добре, може да се. Искаш? Сега му да... Много ти между другото също може да спиша функция така. Аха. Въпросът на фото ми. И си закотлен ли? Да, това сега бе. Ай, спада се това. По-вкусна. Да. А ти ли кое беше? Зависи. Зависи. А ти ли като също като стане, не като... Не? А че още не съм започва да бъде. Другите. Не другите. Здравейте, моята задача е да ви запознае с езика за програмиране на Kotlin. Да ви обясня какво представлява, с какво е по-добра от Java, ще разгледаме една Hello World програма и как тя работи и накрая ще се запознаем с особеностите на програмирането. Да започваме. Kotlin е език с общо предназначение, чиято главна цел е да ни предостави една по-елегантна, по-продуктивна и по-безопасна алтернатива на Java. Може да се използва почти навсякъде, където се използва познатият език и работи с всички Java библиотеки и фреймворкове. А сферите, в които тя най-тесно се използва, са сервер-сайт програмирането и ядрит програмирането. Kotlin ще намерите много познати концепции поради много гибридите с Java, така че повечето натрупани от вас знания лесно могат да се прехвърлят върху нея. Но тя си е свой собствен език със свои собствени особености, които я различават от Java. Тоест, какво е по-добра? Като цяло, Kotlin е по-изчистен или по-елегантен, както се изрази по-рано. Това се дължи на богатата стандартна библиотека на езика, самият по дизайн и съвместимостта му в библиотеките на Java, по-надежна или по-безопасна, както казах преди малко. Тоест, по време на компилация се цели да се засечат възможно най-много ексепшъни, които биха се появили в рънтайм на Java. Това значително намалява времето за тестване на програмата и прави езика по-продуктивен. И една особеност на Kotlin е, че поддържа и окуражава функционалният тип програмиране. За да ви обясня, вие че вече знаете от него по-горе-долу е функционалният тип програмиране. Но за да ви обясня аз какво означава, нека разгледаме трите му ключови концепции, а именно First Class Functions, т.е. работи си с тяло с функции като стойности, които биват съхранявани в променливи, подавани като параметри, връщани в други функции и така нататък. Immutability. Това значи, че състоянието на обектите не може да се промени след тяхното създаване. И накрая без странични ефекти. Тоест, функциите винаги ще вършат същия резултат, в случай, че са им подадени същите параметри и не променя състоянието на обектите. Ползването на този стил отново намалява времето за тестване на програмата. Но това не е задължително, в което желаем може да се придържа към познатите обект ориентиран подход. Значи може и по двата варианта да го пишеш. Да. Аз като сега това използвам всички компетенции, които са в някаква отстанция. Не може да има така и така. Да. Това да е тъчен ефект, точно една от основните особености на тази. След това как изглежда една Hello World програма, много е подобно начало. Първо се декларира функция с ключовата дума Phone. Между другото, една функция може да съществува извън тялото на един клас. След това следва името и списъка с аргументи. Масив на име ARGS. Ако искаме функцията да връща стойност, след списъка с аргументи добавяме двоеточие и желания тип на стойността.
Явно на функцията се извиква метода за принтиране в конзолата, а точката с запетая накрая, както при повечето модерни езици, не е задължително. Това не е задължително, де факто може да я сложиш, може да не я сложиш. Да, да. Въпрос? А какво може да сложиш на това? Там не е бъдшно. Всичко. Значи, това е стил. Сложиш ли я? Или сложиш ли това, защото не е че е друго. Да. Ако че... Това е като метод в Java. Там метод е function. Не, тогава това връща. Това връща своето си. Ако е така, не връща никаква стойност. Тя е не, че връща. Но тук няма return statement. Абсолютно, абсолютно, в същия начин, изглежда това, с което се занимаваме. Не. Така как работят променливите? В Java първо се декларира типът на една промена. Москоти се започва с ключови думи. Val или var. Val е еквивалент на финална променлива в Java. За променлива, която може да се променя, ползваме var. След това следва името и ако променливата е инициализирана като първата, компилаторът сам ще си направи извод от този типа и, както ти каза. Но когато не е, или когато просто искаме да сме сигурни, можем да посочим типа и както при втората. След името добавя двоеточие, желание тип. Подобно нещо става и с аргументите на този метод. Въпроси? Въпроси? Да, много добре, ли се използва? Да. Това е за value, value е за variable. Да. Добре. Значи value е константна, а variable е променлива. Да. Значи буквалното не разпознава винаги това не променлива, така да даваме... Разпознава когато е инициализирана. Ако не е инициализирана, няма как да знае компилатора. Когато сложиш конкретния тип, така си демонстрираш, че тази промяна върши ти е само първо, защото по друг начин, ако не си сложил, примерно може да ти го разчете като обчек, същото. И, например, ако искаме това да е по... Сляването на човека с ноти към тази промяна. Следно, тази промяна ще използваш, така не искам да проверка на интове, и ако и сложиш стринг, то ще го прочете като стринг, обаче това ще щупи, когато почва да проверява интове в стринг. Да. Всичко се измисли, не? Добре, тогава това е всичко, което успявам да побера в 5 слайда. Надявам се да ви харесва и да се разбрави нещо. Благодаря ви за вниманието. Ще ви кажа, че това е главен фаул в Android. Ще мина серии, говори да че който ще бъде изцяло фирма в Android, това ще бъде новия друг език. На този момент правят нова операционна система за Android. Да. Това? Няма че това. Това значи е нова. Няма да. Не е нищо от Android. Предполагам, че вътре готовата ще е, не знам. Това ще е на база на линия. Здравейте, приятели. Как ви проканите? Ами, аз имам две новини за вас. Една лоша и една добра. По-добре да бъде лошата новина. Да. Живота е такъв, какъвто го познаваме, ще свърши всеки момент. Но не се паникувайте. Не се страхувайте, защото имам добра новина. Добрата новина е, че светът е такъв, какъвто е. Познаваме, че свърши всеки момент. Кой ще го помене? Помислете си, малко ще ме разберете, ако не ме разберете. Така.
За какво ще ви говоря днеска? За бедомическото интелект. Машинно самообучение. Какво вие разбирате по машинно самообучение? Може да ви даваш на машината информация, тя се опитва да я копира и тя се учи как да я прави сама. Самообучение е бял компютър в миналото, който е регулиран от разпознаване на образи и числителна обучителна теория към изкуствен интелект. Де-факто, програма, която сама се учи. Има най-добър вариант, така че да гледаме. Каква е целта на машината? Тук сме ми дали примерни предложения. Да стигнете до предложението, че целта е изкуствен интелект. Целта на машинното самообучение е да програмира компютри, да използва примерни данни или предишен опит за решаване на тази проблема. Именно системи, които анализират последните данни от продажа, оптимизиране поведението на роботи, извлечение на знания на данни на бил инструмент. Примерно оптимизиране на поведението на роботи. Иначе видяваме един пример, нека да бях чел. East Coast от източния бряг на Америка, да речем от Нью Йорк до Лос Анджелес, бяха дали задача на един робот, който го бяха обучавали в известно време, така да използва GPS, Google Maps и те подобни технологии, интернета и така нататък. Но след известно време обучение, бяха дали на задача, да речем от Нью Йорк, да отиде до Лос Анджелес. И го пускат на магистралата, дават на задачата. И го наблюдават какво ще прави, кой път ще вземе, как ще стигне до Лос Анджелес. И всички се очудват, когато той тръгва в обратната посока. И те тръгват за него, да подават за какво го прави този робот. И накрая се разбират, че той се запътва към летището. Да взема самолет? Да. Ами го не върху правило. Той сам взема тези решения. Да, това е изчислява. Така, да. Имаме много такива примери. Примерно, някой дори беше почнал в Фейсбука на нашата група за как това компютър създали собствен език. Това ще е подбудна. Да. Така. Видове приложения. Ние вече гледаме няколко приложения. Класиране. Това е примерно за веб страница. Задаваш Google търсачната и търсиш дадена тема. Всичките веб страници с най-много с тази тема на първа страница. На второ място имаме съвместно филтриране, което ще рече това. Например, съвместно филтриране. Например, Amazon, някои филтрират веб-сайтове, които, речем от Amazon, купиш си една книга. И Amazon казва, хората, които са си купили тази книга, също така са си купили и тази книга. Нещо свързано. Или хората, които са си купили този лаптоп, също са си купили и ето как това си мичка. Да, и ти дава дава ти възможности, които най-вероятно ще се заинтересуват. Например, Netflix, гледаш хората, които са гледали, са се интересували от този филм, също са се интересували от други филми и така нататък. Да. Автоматичен превод, това е за документи, класифициране. Например, кучи и кот. Имаш
системата на услуги от кучета и котки и програмата трябва да ти, като подадеш нова снимката, трябва да ти я класифицира дали е куче, дали е кот. Или, примерно, тук имаме един робот, секретарка, примерно, като влезе Тито, секретарката винаги да го разпознае по образа и да каже добро утро Тито или добър ден Тито, добър вечер Тито и нали, като влезе Лили да каже здравей Лили, нали, разпознаване. Сега, признаване на неименуван обект. Това е проблема за идентифициране на обект, като например места, заглавия, имена, действия. Като например даден документ, примерно от Републиканската партия на щатите, трябва да се преведе на друг език някаква статия, някакъв документ, където се споменава Буш, Райс и там други разни имена. Буш, не знаят всички знаме кой е Джордж Буш. Райс е също там е една... Така. Обаче Буш и Райс, нали, може да се преведе като Харас и Борис. Той не мек да са... Вечето, такова, зеленчуци. Трябва да се... Така. Знае... Примерно, София, София може да е град, София може да е име на, на някой момиче. И така нататък. Сега, скоро на тесните, които си карат сами. Да. Тъй към кои приложения може да се случи? Които са? Представам, че и те са към тези интернет. Да. Тъй като не е случен субот. Да, доста интересно на кръвото. Дори и на сайта на Тесла, когато искаш да си поръчаш кола и най-много пише, че шофьорът е само единствено заради легални правомощия, иначе колата е абсолютно сама. Да, да, просто трябва да е там, защото още няма законова разпоредба, в която може да колата да бъде абсолютно само. И така, друг вид приложение, разпознаване на реч. Това ще рече на голо, не на реч, като речта на този Живко през 78 година, на нова година. На всеки има различен тон, както така, се разпознае. Глъчта на човек, на хобора, по-точно. Видове данни. Имаме различни видове данни. Защо сте се ни влажи? Полезно да се характеризират обучителните проблеми според типа на данни, които използват. Защо? Това е от голяма помощ, когато се появяват нови предизвикателства. Тъй като доста често проблеми от подобни типове данни могат да се решат с сходни техники. Например, обработката на естественици и биоинформатика. Използваме стримове в естествения език. Биоинформатиката също там вече ДНК-то, нали, да си имат буквички, не знам да какво групи ползват връзките данни. Но, да, не съм много познат с биологията, за ДНК, но така. Също така, може би, примерно и музиката, примерно. Дори ми па соло, аз и дома, и музики, и така. Защото, примерно, тя сега познаме дори ми па соло, аз и дома, и така, на точите, докато в Америка познат А, Б, С, Д, И, Г, и така. Така, проблеми задачи. Значи, машинното самообучение
Класифицира основно в три категории. Надзиравано, ненадзиравано и подсилващо. Надзиравващото на компютъра се представя примерен ход и желание изход, даден от учител. Значи, включва както класификация, така и число на регенерация в ход, ненадзираваното, компютъра трябва сам да открие моделите, структурите и подготвя от информация. Подсилващото, компютъра на тази програма взаимодейства с динамичната среда, която тя трябва да достигне определена цел, без учител лично да казва дали е близо до целта или не. Сметнато индуктивно е комбиниран модел от два категории. Да, сметнато индуктивно машина за научение представлява комбиниран модел за научение от два типа данни. Примери, които са предварително класифицирани от учител и примери, които нямат класификация ми вече от гледната преди класификация и примерно формите данни, но при класификацията формите данни се разделят на две или повече, които са случаи, които се споменаха преди малко. Те от титули или който да е, се разделят определени групи. Които принадлежат към различни категории. Може ли се оценка на плътността? Оценка на плътността търси къде да разпредели паметта в данните. Къде да разпредели данните в дадената памет. Това оптимизира в момента някаква особеност. Да. Но преди да достигнем до текста на плътността, нека да видим регресията. Регресията, това е опитът да се произведе функция, която да описва връзката между вход и изход. Както и да може да се направи предположение как изходът би се променил при определена промяна на входа. Групирането. Входните данни трябва да се разделят на групи. За разлика от надзираваното машинно самообучение, групите не са известни. Предварително, което прави групирането типична на надзиравана задача. Оценката на плътността търси къде да разпредели входните данни на дадената памет. Редукция на измеренията опростява входните данни, като ги вместо по-малък начин. Автоматично моделиране е подобно при него програмата се въвежда в списък документи на човешки език и се търсят документи, които да отговарят на подобно смене. А още взето книгата, която имам линк на книгата, която съм направил резюменто на тази презентация на много висок стил на дизайн и няма е повече. 90% от книгата значи, след увода става, ако не сте учили висша математика, нищо няма да разберете и направо ще забърне да ще ви оплаши. Значи, там се започват с най-различни функции. Алгоритми от висшата математика, а и самия просто на много висок сила написана. Просто някакъв който да начинаеш. Още е много дата, да се интересуваш от това, да прочетеш горе-долу.
литра е, ако има някакви въпроси, не е точно 16 минути на света. Презентацията ви тук. Дадете бързо, защото да се познаваме с първия материал. Училището, това е Ринкоския такова. Той, без да му се казва дали влиза до целта или не, примерно един робот даде му е една мишена като тая тук на дъската и той почва да се цели. И знае, ако дръпне, ако се завърти на сам, ще го цели в дясно, ако се завърти на сам, ще го цели в ляво, подигне малко по-нагоре, във къща, го цели по-нагоре, а той се опитва да го цели средата. И лека по лека той сам се самонагласия. Самообучава се, да. Нали, проба на сам, без му се казва, нали, на където трябва да се цели, той както е на едно дете. Едно дете никога няма се научи да не бърка контакта, като му кажеш не да бъркаш контакта. Не да пипаш горещото юки или печка. Всички сме го правили това, значи на мен е тази дай, защо ми забраняха да бъркам контакта, защото един една начин да бъркам контакта и тогава. Хоча контакта на страни вече го гледам с уважение контакта. По факто, машинното самообучение е много, много. Тя е навсякъде за другото. И е много значително за днешното програмиране. Какво може и какво не може е много важно да се знае. В момента тя се става еволюира. Става се по-добро. Сега правят неуронни. Така както нашия мозък има неуроните неурони, по същия, опитват се да копират по същия начин, както информатика в нашия мозък върви върви в компютърните програми. Интересно е, много интересно, ако ви интересува по-подробно, по-добре ще намерете в Google някоя. Вижте какво да начинаеш, защото тая е която. Която започва да правя презентацията много високо силно. След това дори на края на ум, да вече започва да става тъмна и много високо силно. Нещо по-просто има по-така елементарно описващи. Предполагам, не съм, аз лично не съм се търсил и се търся да предложа някакви по-лесни за освояване. Но като цяло интересно. Наистина, за първото стъпки написане на тази теза специално, трябва ти много да помислеш моделите по разбираем начин, така че аз разбрах от това, което казваш, не знам какво стана ли тези продължи. Да, разбрах, защото аз самия не разбрах всичко това. Благодаря. Добре. Супер презентация и доста интересни неща. Не сте си губили времето лятото. Да. Презентация и резюме, или едно от двете? И презентацията е тук. Ако някой има интерес, може да ти прочете резюмето. И вече ако оттам си бъде интерес, още повече, може да прочете и книгата. Всъщност... Живота свършва, още да гледаме, живота свършва и като познаваме. Дефакто непрекъснато се мени. Нови технологии, нови неща. Аз както бях малък, нямахме Teams, лаптопове, нямахме телефони, това
мобилни телефони, смартфони и такива работи, които нямат най-обикновени чрез смартфони. Телефони. Така, технологиите постоянно се развиват. Добре, сега това ниво, за какво ще си говорим, ще се запознаем с Angular 4 и Spring Boot. Какво представляват двете неща? Накратко, Angular 4 ви е фронтенд. Какво е фронтенд? Това, което, да, което вижда по потребителя. А пък Spring Boot ще ви е бекенда, там ще пишете логиката на сървъра. Двете комуникират едно от друго, като бекенд да праща информацията на фронтенда, който е визуализиран. Общо взето, накратко това. Може само да светиш си. Лево и двете. Благодаря. Но преди да стигнем до там, първо да разгледаме програмата на курса. Не знам дали сте отварили сайта, имаме качен там. Сега по-подробно, днес ще си говорим за това какво е Angular 4, ще го инсталираме и може би ще имаме време да разгледаме Quick Start проекта, което е нещо като Hello World. И до там. Докато следващия път вече ще започнем да разглеждаме компоненти, по-визуален компонент, ще създадем такъв. След това ще разпределим нещата компоненти. Ще видим разпределянето, то на AMC трябва да го правя. Разпределянето, т.е. архитектурата в Angular 4, т.е. от 2 и нагоре всъщност, е компонентно базирано. Т.е. разпределянето по компоненти и смисъл си се разделя според това какво прави компонента и така нататък. Затова ще го разгледаме, когато му дойде времето. След това ще има някои упражнения, как да използваме библиотеки и общо взето по средата, може би към края на септември, ще се насочим вече към Spring Boot. Там като цяло нещата няма да задълбаваме толкова много, просто причина, че той е ще ви е толкова познат, че наистина, защото основата му е клипс на самата среда за разработка, но с много библиотеки използването му е много по-лесно, става само с едни анотациики и толкова, няма нужда да пишете 100 000 работи. Така, имаме един час само за работа по проектите, където ще работите. След като ще направим преговор, края на октомври, изпитът ще ви е на 24-ти и представянето на проекта ще е на 28-ти. Междувременно има една дупчица, от който се трябва вече от 16, не? От октомври. От 10 до 21-ти, това е така, защото тогава ще има Code Week. Предполагам всички знаете какво е Code Week. Еми, Code Week е нещо, което организираме всяка година. То е двудневна или тридневна академика, като има всякакви специалности и всякакви неща, примерно дизайн и всякакви други работи, които се сетите. Та, така. PMG. До сега там съм оправили тази година и ще пак ще бъде. Между другото ще има и шатра на панира. Може да посетите. Шатра на панира? Да. Нали от тази година няма такива работи, като чалги, цигани и такива всякакви неща. Така, сега. Другото нещо на това ниво какво ще бъде? Ами, говорихме с Теон. И решихме да подходим по малко по-различен начин. Какво ще че това? Още от сега ще ви разделя на две големи групи.
от всички хора, които са останали. Тези две големи групи ще работите по проект, всяка от тях. Всички заедно. Целта каква е? Целта е да се научите да използвате Git, да се научите да използвате да работите заедно с останалите, да си разпределяте задачите. Като по-интересното обаче ще бъде друго. Всяка една от двете групи трябва да се излучи един team leader. Какво представя team leader-а? Той ще отговаря нещата да се движат на време. Общо взето ще поема цялата отговорност, това проекта накрая да е завършен. Иначе така ще отговоря като това разумно ще си го помислите и в събота ще ми кажете двете групи, когато вървете да разбира се, кой ви е тим лидер. Той трябва да хората трябва да разпределя задачите, доколкото може. И въобщето, като ви дам така, както се налия правото си на групи, то няма тук силни слаби, вече от хората, които са останали. Така че, горе-долу, да не кажа, че всички сте на едно ниво. Да, това са двете групи. Група 1 и група 2. Да, погледнете се, вижте се. И до събота трябва да сте излучили един team leader, който да отговаря за всичките неща. Ние още е въпросът, който ще имаме ли сме на team? Ами, трябва да видим колко човека да са останали. Днес видяхме, че е като също идвам. Той просто каже, че днес трябва да може да получим видях. Добре. От Монтана ли? Да, да. Добре. Не, аз другото видях. Аха. Смиш. Да. Добре, го пиша. Сещам се. Забравих. Добре. Останете, ще ви ги разпределя по групите след това. Но основно това сте. Група 1 и група 2. Добре. Сега вече да преминем към същина. Също има ли въпроси до момента по това нещо? Да. Виктор. Не, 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 баш. Тогава Виктор, а по... Ти са две мигетки. Добре. Да, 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 слушам. Темите. Темите, този път ние сте още ли гледаме. Като дори може да е най-съща. И да се равновават, кой ще направи по-добър проект. Да. Да, ще бъде определено. Да, този път ще се очаква проектите да са наистина на много високо ниво, тъй като сте много хора вече. И ще започнете още от събота, ще мога да почнете да си работя по проекта. Тоест по фронтенда, защото още няма сме взели спринт за бекенда, но това не пречи. Не е нужно да чакате да вземем спринт, ако ме разбирате. Защото ние ще го вземем чак края на месеца и не съм сигурен, че ще ви стигне времето да си разработите бекенда на време. Затова положете усилия, прочетете си малко. Тъй като може да започне проектите сега, но те са до края на срока. Да, де факто от събота, когато ви кажа какви са темите, може да започнете да работите. Даже не че може, а започнете да работите. Да, защото са наистина ще бъдат големи. Ще изисква доста труд. Добре, та! Други въпроси? Води, ти нещо искаш ли да питаш? Добре, друг някой? Добре, понесете си, пак казвам, понесете си хубаво, кой ще бъде ти им лидер? Бригадир. Бригадир, да, точно така. Трябва да е отговорен, да си изпълнява нещата на време, и общо дето сте видите на останалите. Така.
Та какво е Angular 4? Някой от вас знае ли какво е Angular всъщност? То вече не е Angular 4, Angular си само Angular. Тия цифри, да? Има Angular и Angular.js. Това е разликата между двете. Angular.js. Да. JavaScript базиран. Там разделението е MVC. Докато в Angular е компонентно базиран на структурата. Пише се основно на TypeScript. Това ще ви гледаме с това. Това е TypeScript всъщност. Така, Angular е платформа с отворен код за web базирани приложения на TypeScript. Да, да, сега може би има един пример с сайтове, които използват Angular. Това са примерно някой по-известен, на Kia, на Tesla, на който искате. Добре, нека видим Tesla. Че подхванах темата и без това преди малко. Ето го сайтът на Tesla, той е правен на Angular. Да, добре. И много други, може да си ги разгледат след това от презентацията, ако имате желание. Друго, казах с концепцията, която е изградена Angular. Много разлики. В Angular действително има адски много библиотеки външни, което е и плюс и минус. Защото спестяват много работа от това сам да си правиш нещата, но пък си супер зависим, ако спрат поддръжката на библиотека. Основни понятия в Angular, кои са темплейти, така наречените шаблони, това са представляващи имейли, допълнително маркиране. Допълнително маркиране. Това, за разлика от обикновения HTML, тук може да имаш примерно Fort HTML. Fort Cycle. И разни други неща. Ще се познаем с тях в течение на курса. Директивите, това разширяте ще има допълнителни потребителски атрибути и елементи. Тоест, може да напишеш в самия HTML името на променлива, а през директивата да я създадеш или да измениш стоеността или да правиш каквото и да е, а тя се чете директ, само името на променлива и взима стоеността от директивата. Еми, то не е, то е откъснична част за HTML. В смисъл, това да речем, не трябва да бъде точно правилно, да речем имате текстово поле, което по принцип си има HTML, да речем, text area. Обаче вие си правите custom text area, която да речем може да си правите според това колко ти е дълъг текста, да се експендва и всякакви други неща и да си използвате след това в HTML. Да, все едно директива ти е някаква част от HTML част, която можеш да вмъкнеш в други HTML. Абе, това с течение на работа ще го разберете, не може. Сега просто отгоре-отгоре да можем, когато кажа примерно чао-чао темплейт, да не се чуете какво е темплейт. Така. Моделите какво са. Това са данните, които потребителят вижда в изгледа, в вюто, и с които обменя информация. Нещо по-особено от моделите, които са по принцип сме учили. Това си е модел като модел в OOP-то. В MVC-то. Път е, това е интересното. Рутинга.
Това е контекстът, където модел се приема. Тоест, рутингът насочва, когато напишеш на клона черта еди какво си, къде да търси, или какви параметри могат да му сподават и всякакви такива неща. Комуникацията, или по-точно то като регулировчика рутинга, разпределя ти като цъкна еди какво си и задам някакъв линк. Ти отиваш там, ти отиваш там, ти отиваш там и така нататък. Това също ще го видим. Не е сложно. Като цяло нещата наистина не са сложни. Нищо, че изглежда така малко. Това са чисто теоретични неща, които даже не съм сигурен, че трябва да ги знаете. Просто. Добре, друго, какво са изразите? Ще сега достъп до променливите функции и функциите от обхвата, компилатор, парс шаблона, директивите и изрази. Не съм сигурен, че това е. Добре. Филтър. Филтър се използва, само че се нарича не филтър, а пайп, т.е. тръба. Пайповете вътре можеш, това са класове, които приемат някаква стойност. И просто когато визуализират, виждат друго. Да речеме, давам им, подавам стойността hello, долна черта, world. Като се, с малки букви само, подавам на, в HTML-а, като в HTML-а нещата, когато са променливи, се подават в такива скобички. Там. Подавам, примерно, hello, долна черта, world. И когато му сложа една такава права черта и изпиша името на класа, който ми е пайпът, филтърът, едно. Автоматично след това се визуализира Hello World с удивител, например, ну, или както аз съм си го задал. Да, то го филтрира и го показва по друг. Стоеността е една, а пък ти го виждаш по друг начин. Така, изглед, какво е това? View-то, което потребителят вижда. Data Binding. Се нарича термин, който се използва, когато парсваме дата, която идва от бизнес модела, т.е. от логиката в Vue-то. Компонент, бизнес логиката, която стои зад изгледа. Това ни е нещо като контролер, само че няма MVC. И просто го възприемете нещо като контролер. Там са нещата, които взимат от модела, обработват ги и парсват в HTML. Общо взето нещо такова. Dependency injection, вмъкване на зависимост. Създава и свързва обекти и функциите. Това ще го разгледаме. Инжектор. Контейнер, който съхранява dependency injection, равно тия неща не се пишат никъде. Всъщност пишат. Това са просто едни тагове, които слагат. Но пак, ви казвам, това ще го видим с времето. Сервиси и сервисите. Нещо непознато, предполагам, знаеш какво са сервиси. Това е бизнес логика, която се използва многократно. Сервиса ви представлява, примерно, извиквам сервис за логин, като му подам потребителско име парола, а пък самия сервис отзад се свързва с праща на бекенда потребителското име паролата, да провери дали си истински в базата. И просто връща резултата, който му идва от бекенда. Комуникацията между той дори не е задължително да е с бекенда, просто бизнес логиката. Като цяло, модул, е това вече интересно. Модулчетата. С различни части на приложенията включват контролери, сервиси, филтри, директиви. А въобще взето, модулът е се една частица от пъзела, която вътре има в себе си всичко, което му трябва за даден компонент. Да речеме, имате компонент за
за климатик компонент. Там вътре ще си имате модул, който, е, който се казва примерно климатик модул. И той вътре в себе си съдържа кои класове, кои компоненти отговарят за този модул, кои са пътищата към тия компоненти и общо взето нещата, които са свързани само с климатик. И ще имате друг, примерно, за лаптоп. Там си съдържат нещата, които са свързани само с лаптоп. И всичките модули, има един главен модул, това е разликата MC-то, имате един главен модул, който ви е main модула, и там импортвате просто под модулите, които сте създали отделно, за да ги чете програмата. Защо така се прави? Примерно, за lazy инициализация, какво ще рече това, че когато кликнете, да речем, на компютъра, тогава извиква нещата от модула компютър, а не ги зарежда още в началото, за да товари програма. Тоест, само когато са ви нужни, тогава се зарежда. Така, друго нещо, което ни трябва, за да подкараме Angular. Тъй като Angular е чисто и просто само един фреймворк. Това нещо трябва да го подкарва това нещо. Какво е това? Node.js. Някой от вас знае ли какво е Node.js? И... не точно. Това е мултиплатформена среда за изпълнение на сървърни и мрежови приложения с отворен код. Приложенията се пишат на JavaScript и могат да се изпълняват на Node.js среда, но общо взето навсякъде всичките операционни системи. Еми, това е примерно сега влизаш и дописваш нещо в кода, да. Така. Забелязвате ли, че той работи само с JavaScript? А както вече казах, ние ще работим с TypeScript. Какво представлява TypeScript? Хайде, започвам от там. TypeScript-ът ни позволява да пишем код по много елегантен начин. Изключително познат до момента, структурата на функции, на класове, на всичко общо взето, си го пишем както си е в OOP-то. Тази разлика е, че в момента, в който ви стартирате програмата, автоматично всичко това се смила и се изкарва в JavaScript файл, който го чете Node.js и се визуализира в браузъра. А пък вие си пишете на TypeScript. Готино. Така, Node.js е богата на библиотеки, което позволява приложенията да работят и като сървър. Тоест, Angular може, тъй като е част Node.js, как го речеме, може да съществува без бекенд. Изцяло се създава... защо използваме? Нека да започнем там. Защо използваме фронтенд и бекенд разделението, като фронтенда може да съществува сам, нали? Или бекенда може да стартира HTML и да се вижда и така така. Защото двете са супер ограничени, едното, ако само едното или само другото. Фронтенд използваме, за да избегнем ненужни забавяния на програмата, която пишем. Какво ще рече това? Няма проблем. Чао-чао. Какво ще рече това? Ще рече, примерно, знаем, че когато въвеждаме, ето пак, пример с логин. Въвеждам юзернейм и парол. Знам, че те може да са грешни, нали така? Обаче, за да проверим, че са грешни, задължително трябва да са попълнени. Ето затова в фронтенда правим директно тази проверка, дали полето е попълнено или не е попълнено. За да не правим излишни колове към сървъра, той да ни връща, че не е попълнено и така нататък. Пък и да избегнем грешни данни към сървъра. Това го правим директно и в момента, в който се опитаме да натиснем или се махнем от поленцето, ни светва червено, задължително на полето, пиши
и така нататък. Също така и фронтенда отделно може да създадете доста красиви неща. Докато примерно пък сървъра, какво му плюса на бекенда, защо го използваме тогава? Защо? Защото може да правим тежките операции, да речем сортиране от базата на някакви големи записи, извличане на някакви конкретни данни и всякакви такива неща, които товарят много компютъра, ги правим някъде на сървър на час, примерно инсталиране на този компютър, прави се ги там и връща само резултата. Пак може да ги прави на фронтенда, обаче примерно ако компютърът ти е слаб и няма издържи подобно нещо, в момента в който влезеш в сайта и натиснеш бутона и ти забива е така, следиш на снимка. Аз мисля, че в бекенда може да пази информация, т.е. имам база на информация, да. А в фронтенда може ли това да се може да контактуваш директно с базата, ако искаш. Има такава възможност, но нещата, които правиш и обработваш като данни, са само, да речем, за сесия. Какво ще рече една сесия, в момента, в който отвориш браузъра и го отвориш, са на нула. Има история, който пази, но както и да е, смисъл, работят нещата, само съществуват в браузъра ти, нека така го кажа. Ако не работиш с бекенд, да речем, и с база данни, някъде да скринеш данните и нещо такова. Добре. Сега, да видим как се инсталират Node.js и Angular. Любопитно, нали? Много. Добре, нека да започнем с инсталирането. Първо ни трябва Node.js. Напишете в Google Node.js, ще ви излезне официалния сайт Node.js.org. Оттам си сваляте Node. То всъщност е описано стъпка по стъпка как се случва. Сваляте си ето тук за Windows, за Mac или има Source Code. Всъщност ако не искате да си свалите инсталър, може да си свалите отдолу за Linux. Има това, мисля, че са различните версии на Linux. Нали така? Да, първите и ARM, не знам какво е и аз. И Source Code може да си го изтеглите като цяло, но както е, теглете си от тук версията, която ви е за вашия лаптоп и си инсталирате. Разбира се, ако нямате инсталирана вече. Как да проверим дали имаме вече инсталиран Node.js на компютъра си? Ето така. В конзолата пишете node-v. Ако имате инсталиран, там ще ви излезе версията, която ви е на Node. Също време трябва и на NPM. То върви с Node. Трябва да проверим коя му е версията. Давайте, инсталирайте. И за разлика от Eclipse, работи доста по-леко. Нали, искам да посърна колко мощна компютър. А това представлява същото. Там се да. Не. Не. Стигаме до там. Там също пишем първо, нали? Това нещо. Нека така го кажем. Това нещо не го виждате по никакъв начин. Това ви отговаря за структурирането и за комуникацията с различни библиотеки. За да пишете кода и да го виждате, трябва да използвате някакъв текстови резерв. Аз ви препоръчвам да свалите Sublime Text. 3. Защото е лесен за ползване, а изглежда като Eclipse. Но е много по-лег. Изключително по-лег, но е много. Да, точно търсим да видим и за TypeScript специално стайл за почетане, нали, да ви трактира кое по термини. А TypeScript е или... То е. И сладкото при него е,
това, което видяхме при Котлина, най-разжително пишете линк, най-разжително пишете точки за тая, там си го чете, си го разбира. А когато напишете, приема, ако типа е, да речем, any, приема абсолютно всичко по мусаде. Може да му дадеш обект. И си ги разпознава само неща. Пасите, да речем, от JSON, както е JSON с кадрови скобки и вътре информацията в него, това си знаеш. И това си го прави на обект и вътре си създава само полетата и кои са му стоянки. Интересно. Сайтът им е изключително добър. Сега ще ви го покажа. Ето го. Angular.io. Давата на Get Started. И от тук има туториали за абсолютно всичко, което се сетите. Ето основи, архитектури, всичко за форми, за как се прави. Нещо интересува ли ви как се прави в Angular? Дори в Search само пишете и директно ви излиза документация за това нещо. Node място тирен CV. Инсталирахте ли? Всички ли си инсталирахте? Така, пробвайте с NPM. NPM-CV. Ето така ще ви изглежда събоем текст едитора. Ето това е кода, който се пише вътре. Да, този код не е мой, всъщност и е доста грузничък за това. Ще използвам някой от моите. Пример. Само всичко е в папката. Както е сега, ще ги разгледаме всички тези неща. Така, между време, аз ще ви потърся вие за Sublime схемата за TypeScript, да ви подчертава и да ви разбира език. Компилира накрая ли? Да, не трябва.
Пишем TypeScript, то ще излиза на JavaScript. Да, мисля, че това беше начина. Ами, сега ще покажа нещо. Така, сега ще ви покажа. Да речем, тук е това ви е класа. Като задължително той трябва да има... Чакай само да видим да зум. Така, добре ли? Да. Така, това ви представлява един клас. Променливи като променливи. Ето, както казахме, само си ги създавате като име и им следвате директно стоя, то си ги разпознава. Можете да им зададете и какви са. Можете да им зададете и че са масиви. Общо взето всичко може да си върне. Класа си има конструктор, само че тук се пише конструктор и вътре нещата, които искате. Като нещата от конструктора, може да ги ползвате в HTML, мисля. Добре, селектор. Какво е селектор? Селектор е, когато напишете в HTML admin panel, разпознава, че се обръща към този компонент. Template URL, посочвате къде се намира HTML свързан с този компонент, т.е. страницата, която визуализира компонента. Стайла, не е нищо особено, това е CSS файла, къде се намира, за да си правите стайла там, той е същия. И провайдери, това са сервисите, които комуникират всъщност с, и ви трябват за бизнес логиката. Та конструктора си е конструктор. Има си, ето така изглежда, например, ng on init. Това ви е нещо, този метод се изпълнява, когато се инициализира компонента, се извиква този метод. Това е точно след конструктора, де факто се извиква. И след това, ето така ви изглеждат методите. С името на метода и вътре му казвате, примерно, тук разликата е, че се пишат обратно. Отпред е името, а отзад е типа, от който е. И тук не е примерно равно или нещо такова, с две точки. Казвате, първият параметър ще се казва query и ще ми е от тип string. И string с малко. Вторият параметър ще е has missing audio и ще ми е от тип boolean. И вътре му казвам, извиквам си сервиса, извиквам му този метод. Абе, общо взето нататък логиката е абсолютно същата, каквато сме писали до момента. Правите нещата такива, каквито са. Добре, дайте да направим... Свалихте ли си? Я, пробайте да си сложите това на Sublime. Напишете в Sublime текст TypeScript в Google и първото от GitHub, което ви излиза на Microsoft. Си го отворете. Изследвайте тук долу стъпките, за да може да си инсталирате цветовите схеми на език. Той самият текстов редактор да ви разпознава език. Да, е това нещо отваряш. Да. На него ли си? Да. Така, даваш надолу, надолу, надолу в документацията. Readme има. Така. След това какво правим? То не е зле да си инсталираме TypeScript. Май. Добре, както е по-шево инсталираме. Като за начало си инсталираме... Проекта. Ето така се случват нещата на Windows. А по-горе е на Mac. Предполагам, че същото и на... На Linux. Да. Е, това го копирате в конзолата, както е. CD и всичко до края, първия ред. След като ви прехвърли в тази директория,
Packages, което е, клонирате това нещо, което ви е дадено там. Стана ли? Така ли? Добре, да екзист. Сигурно ще си го купира подход? Добре, дай през другата платформа. Да. Всъщност ти имаш инсталиран GitBash? Или само Source 3 си ползва? Само Source 3. Добре, инсталирай си GitBash. Това са тънопите. Да, точно. Това ви е просто един терминал. Доста по-рък се ползва от Source 3. Не кажа, че милиони пъти по-раст. Аз не знам дали, що и го учихме с Source 3. Това как мисля, че е по-лучше някакво. Или най-по-лучше някакво. GitBash? Просто по-нагледно. Ми не, той имаш реално 5 команди на кръст, всичко на всичко и това е всичко. И случват много лесно нещата. Примерно отиваш в папката, в която искаш, десен бутон, git bash here и директно ти отваря директорията, където си. Това е. И е цветничко тук. До 8.30. Както казах, ще инсталираме и ще видим дали ще имаме време да разгледаме. Добре, това с то плъгин и вкъщи може да си го направите, не е драма, просто няма да ги отцветява сега нещата, така както при мен. Следващата стъпка, каква ни е? Сега е време да си инсталираме Angular. Как се случи това? Пишете в конзолата, е тази команда, npm install g, g значи глобално на целият компютър. Може и да не е глобално, но трябва да сте влезли в конкретна папка и ще ви инсталира само за дадения проект Angular. Както е. Използвам тази команда. Не. Когато напишете това npm, значи ние сега инсталирахме нов npm. npm какво прави? Когато напишеш npm install и примерно Angular, то директно търси Angular в гита, официалния на Angular и го сваля на компютъра. Да, това ще имаме си добре. Да, е такива работа. Имате ли предпочитание? Да, точно 10 часа бъде. От 10 часа в събота. Не можеш? Така ли? Ти можеш да представиш и във вторник, но е такава дръмчък.
ще съм до края на месеца, който вече е. Добре, допълнително ще ви изпратя информация, колко ще се съвета. От 10 половинци няма да може? Или? Или ти е окей? Да. Добре. А, инсталирахте ли си Angular? Добре. За да си свалите на TypeScript цветовата схема за, за събоя. Да. Та, въпросът е да, че ще ви изглеждате така нещата. Просто ще разпознаете конструктор, като напишете, че е конструктор за TypeScript, а няма да ви подчертава ни, че ако не сте си качили схемата за TypeScript, ще ви ги подчертава отдолу, ще пише, че нали, е грешно, което не е грешно всъщност, просто го няма в събоя. Да, пък... Така, ако сме готови. Готови ли сме? Всички ли? Добре. Тогава време да си създадем и да си стартираме Quick Start проекта на Angular. Angular са се погрижили да не трябва като луд да пишеш. Самия Angular, всичко най-важно от него се събира в един package.json. Там вътре му казваш какви външни библиотеки да се ползват, когато стартираш приложението. Има начален скрипт, който се извиква при стартиране, да речем да се билдне, т.е. да се инсталират библиотеките, да се прави и така нататък всичко. То е най-важен файл. Вместо си го пишете всеки път, се погрижили само си копирате Quick Start проекта, той е като шаблонен проект и върху него да градите. Сега ще видим как се случва това нещо. Така. Значи отиваме, създаваме си една папчица някъде и си отваряме конзолката там, примерно. Не, име каквото искаш. Демо или MyApp. MyApp. Така, влизаме вътре, отваряме си конзолата. Знаете ли всички как да си отворите конзолата? В директорията, която искате. Горе пишете КМД и ви се отваря директно в директорията, където сте. Другия вариант е Shift и десен бутон и ще ви издадем в пашето меню Open Command Prompt Here. Сета. След като сме отворили конзолата там, спишеме следното. New името на апа ви, както искате да се казва, т.е. на проекта ви. My App. Така. И ng is not recognized here. При вас разпознава ли го или не? Става ли? Защото съм отворил друг команд. Да, то така трябва да стане. Секунда само. NG new. Там папката, в която си отворила, няма ли ги вътре? Да, само че при мен не ми ги си. Да. Да. Защо не ми отворяш, бе?
утре ще пробвам през пъша. Engineer. Добре, сега ще повторя стъпката, която пропуснах за Angular, защото май го нямам инсталиран. Глобално, да, действително го нямам инсталиран глобално. Използвам го само локално. Е, сега ще трябва да почакате. Надявам се стане по-бързичко. Да, през тази конзола няма да покажа прогреса. Така, добре, след като сте си създали апа, то би трябвало да ви създал папка MyApp вътре, нали? Или както ще я кръстили там. Така, влезте вътре в самата папка. Отворете конзолата вътре. Добре, чакай, доста така бавно. Да, тук е. Влез вътре в папката ти. Можеш и от тук през конзолата, как се подлиза в директория. Пишеш CD, името на директорията, която искаш. И влиза в директорията. И сега вътре напиши това NG, място сърт, място тиренцово. Чакам сега да бива в глава, т.е. ще проверя всички неща, които трябва. И готово. Да, там няма как да имаш, защото имам манипулираш по никакъв нещо. Т.е. всеки път, когато рунеш приложението, само инсталира нещата, които ти трябва и така. Само да видя аз докъде съм стигнал. Инсталирам някакви работи. Моля? Ще на финала. Така ли? Щом binary is fine. Окей. Okay. Така. Сега ще му дам ng-new. My app. Сега ще ми стартира всички тия неща. Тук ще ми ги изсипе. Доста бързичко стана. Да, на мен то дори да показва прогреса, но няма да го кажа тук, защото... Ми ще чакаме, може да няма интернет. Добре ден. Брашистрия. Малко ще си я създам. Търпение.
Останалите успяхте ли да го инсталирате това нещо? Създали ви ап? И вие ли сте до това положение? А до къде си? Добре. Върти ли там тия работи? Чакай да ги видим тия рожи. Ако чекам това нещо. Е, сега ти е най-като обикновение карта, който ти върти и с седма вътре, искам да кажа лично, а ти е огромна флаш пана. В път и път ти повърли. Примерно трансфер ти е път на 500 гигабайт в секунда. Може да бъде на 2000 лечи на цифра. Еми, да, за жалост проекта ми е на механичната част, т.е. на хардуера. И сигурно действително ще отнеме време. Щом дори в сайта на Angular са написали след тази стъпка търпение. Така че... Там са ги въпроси. Еми, да, то няма ви се налага рано да правите много нови проекти. Наистина трудоемкото и много време отнема в началото, докато се инициализират тия работи, докато сложите библиотеките и така нататък, така нататък. После вече само пишете код. Но, нека докато се инсталират тия неща, разгледаме набързо сайта им, можете да се възползвате, както казах. Създавате си... Ето тук всичко ви е описано стъпка по стъпка, прочетете си го. Къде имаше туториал? Туториал. Добре. Hero Editor, примерно. Е, това ви е разпределението по йерархия. Тук йерархията е основна работа. Това е главната папка. Вътре в нея има Node Modules. Какво представляват? Те се генерират от package.json, когато ви са билдне проекта. Тоест, етия Node Modules, те са адски големи по принцип и то, може да не съществуват, когато ги качвате в Git, примерно. Но когато зададете на проекта ви билд, то директно генерира тази папка и вътре набутва всичките модули от библиотеки, от всичко, което сте му задали там в package.json. Така, вътре, освен това, имате папка Source, освен тия двете неща. В папка Source какво има? Това ви е нещо като главна директория на приложението. Извинете. Какво има вътре? Имате Style CSS, който ви е най-главният CSS. Имате Index.html задължително. Това ви е нещо като... В него се преработват нещата, се визуализират чрез него нещо такова. Main.ts ви е нещо като главен компонент. Нещо. То вътре ви сетва Bootstrap и ви стартира главния компонент, който искате да използвате. След това имате папка App. В тази въпросна папка App вече ви се намира главния компонент, който е App компонента. И App модула. Както ви казах, App модула вътре в себе си описва кои са компонентите, кои са останалите модули и пътищата до тях и всякакви такива неща. Ще ги разгледаме, това вече е по-натам. NPM Start ви стартира проект. Та команда. А, готово. Сега да видим вече по-нагледно.
след като го имаме това нещо, аз по принцип мога и с NPM старт да си го стартирам. Ама някой друг път. Сигурно нямам командата. Аха, няма пакет JSON за това. Добре. А, не, аз не съм влязъл в MyApp директорията. Така, да. NPM старт. Ето сега започва. Изпълнява ng-serve, което иначе трябваше да си го напишете. А на NPM-то само си... Секунда да отворим директорията. Ето. CD или влез просто вътре и си отвори Command Prompt. Така. Така, package.json какво представлява? Ами, ето това е въпросния package.json. Казва ви как ви се казва app. Това нещо ще бъде изобразено на тапчето горе в браузър. Версията, лиценция, така и скрипт. Скрипт какво ще рече? Това е какво да изпълнява вместо вас. Тоест вместо пишете ng-serve-open, то изписва първо ng-serve, след това дава ng-build, тества го и така нататък, прави всички тия неща за вас. Dependency-та, това са външните библиотеки, които се използват. Ето това са задължителни. Всички, където са с Angular тука, общо взето са задължителни библиотеки. Има RxJS също. Каква е разликата между dependencies и dev dependencies? Ами когато рънеме, ако напишеме npm вместо start test, ще ни рънне тия dependencies отдолу, които ще ги инсталира и те ще ги използва тия библиотеки, а иначе си използва тази. Така, да видим какво сме направили сега. Complete successfully. Еми, да идем сега там, където localhost 4200. Там не се намира приложението в момента. И вуаля. Това ви е началния сайт, началната страница. Едно бързо нещо само да пипнем. Колкото да не сме капо, както се казва. Други път ще занимаваме доста по-подробно с компонентите и нещата вътре. Напълно старт. Може да използваш и абсолютно същото като другото, което няма нужда да го знаеш. Така. Добре, какво видяхме? Какво ни изписва? Welcome to App. Сега, къде е това Welcome to App? Ами влизаме в главния компонент. Ето го тук. Виждате, един компонент си има CSS за този компонент, HTML, което е страницата, и модула вече. Какво представлява модулът? Казва му, примерно, декларира кои са компонентите, които са в тази папка с него. По-точно, които са използвани в този компонент, главния. Това е напълната. Така, HTML, така. Welcome to, виждаме какво пише тук, title, а при нас какво пише? Welcome to app, нали? Ето, това е нагледен пример как това директно ползваме променливата вътре в HTML-а. Не може да се сменяме тук както искаме. Враца. Така, и в момента в който оттиснете Ctrl и S, да сейвате, автоматично ви рефрешва страницата. Да. Та, ето първи стъпки в Angular. Виждате, не е нищо по-особено. Нали така? Да, с течение на времето се изясват доста нещата, просто изглеждат по-изчанчени, но принципа и концепцията си гордо същата. Добре, въпроси имате ли? Абстрахирайте се от Коти. Такива неща, също не сме запознали с него, ние сме писали.
от кода. По инсталацията говоря и... Общо взето това е. И... Да, ще кача. Инсталацията видяхме как е. И за домашно, какво съм ви оставил? Ами, ето тук има един гайд, дал съм ви линк. Следвайте инструкциите от стъпка 4 и редактирайте компонента. Сега ще видим какъв е този. Ето стъпки тук как се инсталира. И стъпка 4, ето. Как да си според нея, нали, както е тук, може да си правите някакви леки промени и ще видите, аха, това се случва, аха, това се смени. Редактирайте си компонента с вашето име, да речем, и някакви други ваши неща, които ви си решите. Имате цялата свобода да си експериментирате и да си правите каквото искате с Angular. Освен това, още какво имаше в домашно, имаше да разгледате структурата на проекта, който току-що свалихме. И да прочетете съдържанието на цялата страница от този линк. Горе-долу това са основни неща. Тук ви е описан source папката. Тя ви е главната папка, където съдържат работите и някакви други... Ага, има и разяснения тук, кое какво е, що е. Така че прочетете си наистина цялата тази страничка. Ще ви е доста полезно. И това е. Въпроси? Да. Да. Така че домашното, понеже стих, това е папка, която ме създаде, беше към 104 мегабайта. На което качваме. Добре. Така, домашните... Ще си правите rar файл на папката, но преди да направите RAR файл, изтривате Node Modules. Те са, както виждате, по-голямата част от вашата папка, да не кажа, че цялата папка почти. Така. Но за целта предполагам, че ще трябва да спра сервера, който стартирах, и да си затворя Sublime. И ще изчакаме да се допецнат по някакъв начин. Така. Триете Node Modules папката и качвате без нея всичко друго. Как проверяват обаче домашните на другите? Когато, ето така, както съм в момента, отварят си ето тук. Си отваряте командния прозорец, терминала и пишете, преди да почнете да проверяте домашното, пишете npm install enter и това ще ви инсталира абсолютно всичките неща, които са в package.json-а тук. Да, сега ще почакам. Точно така. Защото е 100 и кусор мегабайта. Ай, не на всички еднаква и така. Еми не, ти можеш да искаш да използваш примерно библиотека за форма да ти изглежда примерно като космически кораб. Той може да иска да използва съвсем корабно различно нещо и така нататък и така нататък. Тя си само единствено за проектите. Затова се трие и ги инсталираш на npm build. Айде. Дават си npm build, npm install. Добре, с напълно инсталът ще почакам доста докато се инсталира същото нещо, тъй като както видяхме е доста голямо, но ще ви го инсталирам. И след това вече с напълно старт си ръмвате и разглеждате проект, след което разглеждате кода. И така. Да, Петра, тебе те нямаше. Обяснявам набързо.
Когато качваш домашните, триеш тая папка Node Models, която ти имаш, аз я изтрих. Проекта, изтриваш я и качваш, правиш CRR без нея, след което си го качвате както до сега. И когато проверяваш домашно, след като си разархивираш папката, правиш това първо. NPM install и чакаш да ти инсталира тази папка и след това вече почваш да си я проверяваш как NPM start, да ти стартира сайта. Така. Ами, добре. Още въпроси? Ако нямате, в събота ще се видим пак.